Аз си нося на главата 3 водопада. От какво предпазва това? Намалих диоптера, върнах с диоптер и половина назад. И аз също. Да, и аз бях очуден в един момент, като си гледам телефона, престанах да си слагам очилата, които са с диоптер. И беше очудващо. Сега какво още прави, аз не мога да разбера, но при всички положения... Микроинсулт предпазва. Да. Слава на Бога, не съм имал. имал. И другото, което е уросява очите дъна. Между другото, само да кажа, понеже преди да дойда бях на лаптопа горе-долу цял ден, ми мина главоболието. Вау! Да, не знам колко време мина. Тук и да. 10 минути? Или? 10 минутки, да. Но най-голямото действие според мен в момента е от очилата. Това е от очилата, да. От очилата е ефект. Такова действие, да. Технологичните ни очила, в тях има графен с такова полезно излъчване, което подобрява микроциркулацията на очното дъно и въобще уросяването на мозъка, и именно от тях имаме такива резултати за главоболие, когато има. Обезболяващо. Ще ги ползваме за лаптопа, защото много работим на лаптоп. Супер! Топ! Ето, че имаме отново резултат. Вау!